И здравейте хора. Кажи нещо. И на всички си ни гледате, ние сме The Royal Hackers и това е... Аз съм BlueGamerBG от The Royal Hackers. Аз съм къде мусаката от Royal Hackers. И сега ще пуснем едно френдли в... Айде, приеме ми да изиграем една игра. За това не е първият клип. Айде, влезай. Чакай малко. Влизам. То влезна. Ти ли влезна? Между другото, първия път, като прочетох къде е Москва. Умата пък. Добре. Айде да почнем. Аз почнах. И аз? Нито един за тебе. Всичко ми е на забързан кадър, защото е такова. Абе ти Принц на Дек ли ми играеш, бе? А? Принц Дек ли ми играеш? Игра Епик Дек. Стига, бе. Да, почти всичко ми е Епик. Това е тъпо, бе. Имам само една къмън карта. Коя? Giant... Не, това бе. Миния хорда. Ти играеш ли? Ти какво играеш? Giant Skeleton Deck ли? Да, Giant Skeleton. Я си играя. Кой лево ти е? Първи. Моят е трети по принцип. Омага, също. Аре бе. Не успях. Това ще умре. Ще набие кулата. Аз игра всъщност и спек. Какво? Играй спек. Играй с спека. Много ти искат дека, бе. Да. Имаш ли зап? Не го ползвам, иначе го имам. Добре. Опа, перфектният момент. Нахалник. Нахалниката? Аз не ползвам арчери. Ти арчери, бе? Майко! Ти посварежа, луд. Исках да реджа на това, ама не бях. Знаеш, че им да лък. Замръзни. Тя нямаше смисъл, макар и. Един беше много тъп. Пусна ми миния хората срещу вест. То миния хора срещу вещата, миния хора да бие. Не, вестицата бие. Защото нали... Как сега мога миния хората бие вещата? Ама не, и двамата се взаимно. Аз няма какво направя. Съм да направя така. Омага, ти ползваш мира. Много ясно, бе. Аз го нямам. Аз го нямам, че бие го ползвал. Good game. Не бе свършило времето. Аз имах скелетен армия, така че ще те пребърза с толкова. Аз имах, можеше да пусна още един Giant Skeleton. Ти кой е лево си? Аз седми. Вчера станах седми. А ти, коя арена беше? Пета, щях да вдигна шеста, ама паднах и... Аз вдигнах, ама после свалих. Добре. Ще ли да играем една игра онлайн? Да, може. Аз почвам. Чакай. Добре, После левел, идеално. Пета арена. Да, знаете, хора не съм много добър и си на бас ще загуба.